Народното събрание и до областния управител. Така, но преди това да сложим цветята, да почетем жертвите, които дадохме на главен път Е79. Там. Ние, жителите на град Кресна, категорично отказваме да продължаваме да бъдем жертва, за да бъде спазена буквата на закона и заради спокойствието на шепа забравили човечността администратори. Не можем и не искаме да загубим на пътя убиец още наши съграждани, приятели и роднини. Непоносимо е да продължаваме да живеем всеки ден със страха за живота и здравето на нашите деца и най-близки хора. Настоящото положение е античовешко и не можем да следваме от нито един български закон, защото законите трябва да служат за добруването на хората и да въздават справедливост, а не да носят смърт и да лишават от смисъл човешкия живот на невинни близки, загинали на пътя. Убедени сме, че няма правило, което да е по-скъпо от човешкия живот, и ние отказваме да приемем, че поставянето на ограничители на скоростта, легнали полицаи, камери за измерване на средната скорост по главен път Е79 в района на град Кресна е невъзможно. Години наред даваме свидни жертви на пътя, за да имаме правото да изкрещим в лицето на властимащите за справедливост и решение на нашия проблем. Молим ви да гледате на нас като на хора, които заслужават да живеят, а не като статистически единици. Ако за държавата няколко души плюс или минус не са от значение, за нас това е и за нашите близки хора е много голяма загуба, остава неизлечима за цял живот. Уважаеми господин Президент на Република България, уважаеми господин Министър-председател на Република България, уважаема госпожо Председател на Народното събрание, уважаеми господин областен управител, дами и господа, спрете позора на безчовечното подчинение на буквата на закона и изпълнете нашето искане за поставяне на ограничители на скоростта, легнали полицаи и камери за измерване на средната скорост по път Е79 в района на град Кресна. Покажете се достойни за постовете, които заемате, и разрешете веднъж завинаги нашия нетърпящ нито минута отлагане проблем, защото и вие и ние знаем, че има ли разбиране и желание, ще се намери и начин. Инициативен комитет за събиране на подписка в подкрепа на искането за поставяне на ограничители на скоростта, легнали полицаи и камери за измерване на средната скорост на главен път Е79 в района на град Кресна. Подписката е подписана от 1760 пълнолетни граждани на община Кресна. Подписката, ако някой иска да я снима, това е подписката, която ще бъде изпратена. Значи връчваме официално декларация до всички медии. Да. Само свития лист не дава. Това е твоето. Значи още утре ще бъде внесено до всички институции подписка за преснимане, до Министерски съвет, до президентство, до Народно събрание и до парламента. Да. Решението от Общински съвет. Нали имало решение? Да, имаше решение от 2013 година на Общински съвет за поставяне на камери, обаче до сега проблема не е решен. Затова ние сме
решили днес да изкажем Явно нашето нещата некъде твърдо се късат. решение, че трябва да стига до край. Пушкин има решение на Общинския съвет, след като не са поставени до сега нещата, значи нека да нищо да се къса. Затова ние инициативен комитет на Кресна събираме подписи, да можем да предпазим нашите съграждани.